да търси в живот, а българин да се остане и да опази своя род. Нико Стоянов написа тя златните слова и тя слова увековечени в сърцето на нашето село, на то наше святое паметник на Пресвятая Богородица, дето храни, оберегава и же пази нашето село и нашите българи от всичкото лошо. Добре дошли на днескашния прекрасния, веселия, солнечния празник Трифон Зарезан. Да сте живи, да сте здрави на много години. Хев празник моето бъде, без святое благословение на Господ, на Пресвятая Богородица и на всичките свети. Давам слово на благословение на нашия празник и на нашите жизни, на нашия батюшка протоиерей Платон. Благодарю, Александра, дорогие друзья. Я хотел бы два слова сказать в жизни этого святого Трифона, кого мы, собственно, сегодня прочитаем. Трифон – мученик, живший в конце III, начале IV века. 238 год, 244 – это года правления римского императора Гордиана. Мученик Трифон прославился при Гордиане, императоре римском, тем, что изгнал беса из дочери. Была у нее тяжелый недуг. Сейчас кто-то говорит, что это психические расстройства. Ну, всякое, конечно. По-разному бывает. Многие врачи пытались помочь дочери этого императора Гордиана, но никто не мог ничего сделать. Было известно, что мученик Трифон был христианин, почитал Христа. И уже как самый, наверное, последний вариант, его призвали помочь дочери императора. И после его визита ей стало намного легче, буквально в течение дней она пошла на поправку. Этот случай, он, в общем-то, был записан в истории этого императора. Если, в этом, может, рыться не будет, но этот случай исцеления, он был, в общем-то, исторически записан. Сам мученик, он был родом из селения Камсада, которое так вот называлось. В его родном селении однажды он своими молитвами спас жителей от голода. Нашествие было сильное саранчи, долгое время продолжавшееся саранча, соответственно, злаки, хлебные поля уничтожали. И знали, опять-таки, люди, что он с самого детства был очень сильным христианином, убежденным в христианской вере, обратились к нему с просьбой Богу помолиться. Ну, опять-таки, знаете, уже ничего не помогает. Попросим, может, он опять поможет. И вот он, молившись несколько дней, буквально закончив молитву, его никто не видел. После того, как он помолился, сначала буквально в течение нескольких дней это ушло в сознание. После Гордиана римским императором стал Дегий. Он, в отличие от Гордиана, не был столь расположен к христианам, он был язычник, и все христиане, в общем-то, они были гонимы при Дегии. Призвали в том числе и Трифона, спросили у него о вере его, он, зная, что с христианами делают, в общем-то, свою веру подтвердил, стойко, не изменил ей, и, в общем-то, его настигла ожидаемая участь всех христиан при римских императорах-язычниках. Его казнили. Сначала мучили жестоко, избивали, повесивши вниз головой, привязывали к императорскому лошади, к коню, влекли его за веревку, привязанную к коню по улице. В общем, там много, на самом деле, таких вот вариантов мучений. И в конце ему отрубили голову. Ну вот такая история жизни. Для тех, кто от веры, братья и сестры, по той или иной причине далек, хочу обратить ваше внимание на то, насколько этот человек был крепким духом. Вот мы, может быть, знаете, как сейчас чтим тех людей, которые во что-то крайне убеждены. Мы почитаем наших воинов, которые готовы
землю, за нашу страну, за нашу судьбу. И как бы человек не относился, и даже с какой бы стороны он ни был, но если человек благородный, он понимает, то он всегда признает, что достоин уважения тот человек, который ради идеи готов и жизнь свою отдать. Вот мученик Трифон, он один из таких примеров. Даже если далеки от веры, все-таки, знаете, перед лицом мучений, не смерти в течение секунд или минут, а когда тебя днями мучают и дают в темницу, выводят и снова мучают. И тем не менее человек сохранил свою веру до самого конца. За это хотя бы достоин почтения. Ну и сегодня праздник, мученика Трифона. С чем нас всех поздравляю. Дай Бог вам всем, по молитвам мученика, по молитвам вашего батюшки, вашим молитвам, всем здравия и благоденствия. Сейчас прочитаю, братья и сестры, молитву о избавлении полей, растений, винограда в том числе. Вот придите, все возможно. Спасибо, Господи. Господу помолимся, Господи Боже наш, в начале создания Твоего сотворил и небо и землю, и небо Бог красивый великим светилом, еже освещает на земле, и чудитесь телителю единому содетелю и владыца твари, в землю же красивой, злаком и травою, и различием всеми сеяли породу, и всю светы вообразив под украшений, благословились, слава было ты, как призы, от святого жилища Твоего воздержания всех, и благослови ее. Сохрани ее неуврежденную от всякого очарования, влияния и всякого зла, облазненства же лукавого, и коварства лукавого человека, и дальше ему приносите плоды во время исполненных благословений, и всякого зверя, и гада, червя, и мухи, и ржу, зной, и гад, и безгодное ветер, вред носящее жени его. Я присвятил себе пословице числовия, имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки. Благослови, Господи, наград сей во имя Отца, Сына и Святого Духа. Благослови, Господи, наград сей. Такой день куртку я подержу. Не моргай, принимай благословение. Спасибо и спаси нас всех, Господи. Благодарим, Батюшка, вас за молитвы и за эту молитву о нас грешных. И мы будем надеяться, что наша молитва услышана Богом. А любая молитва, идящая от сердца, она всегда услышана и принята. И Господь дарует нам мир и благоденствие на многое-многое лето. Уважаемые наши гости, я вас всех попрошу подойти поближе к нашей освященной и святой лозе. И вы осветились, и лоза наша освящена. И мы продолжаем наш праздник и соблюдаем традиции наших предков. А традиции наших предков мы помним, знаем, чтим и стараемся передавать нашим детям, несмотря на все сложные жизненные условия. Сегодня мы впервые традицию такую вводим, вот такой прекрасный виноград с Божьей помощью вырастить за один день. И у нас это получилось благодаря золотым рукам наших суворовцев и болгар. А сейчас, прежде чем мы будем зарезать, прежде чем ниже заряжем нашу лозу, смитом на наш язык, батюшка переводу муравей, сурда, мы с это говорили,
Празник български и нашите традиции са български. И ние ще трябва да зарежем с вас, а това е лози. Но прежде чем ние ще го зарежем, традиционно се избира король. Най-главният винар, виноградар, човек, дето хазяин, стъпен, българин, дето обича това да се занимава дома и дето знае какво прави и може да научи другите. И тази година почетнейшая мисия ние възлагаваме на Рашков Георгий Иванович. Дайте же го поприветстваме. И нека той да стане на много години като един въжак на нашите короли от тук и на те. И ние очень с ни ради, че има днеска тук присъстват нашите короли от ония години. И нашата традиция местната уже има история своя. И не една година. И аз, конечно, исках да предоставя това право коронование на последния нашего король, на Минов Михаил Федорович. Но вие днеска и Петр Дмитриевич, и вие, и нашите почетните гости, Петр Петрович Добрев, Дмитрий Георгиевич Далаков, вие сте днеска нашите короли. Вие сте днеска почетни короли на нашего празник, на нашето земледелие, на нашето виноградарство. Пожалуйста, выкоронувам с нашата любовь и аплодисменти на вас. Бъждайте живи, бъждайте здрави на много години. Да ни се закрива виноградарство в нашето село. Вашите семьи да бъдат целокупни. Вашите виноградники и лозята да дават много урожай. Благодарим вас, че сте днеска с вас. Дмитрий Георгиевич, въпроси милате насам да выкоронуваме. Иван Дмитриевич Блецов днеска, благодаря на него, с неговите златни переци, а това всичкото се направи. И ние тоже искаме той да стане днеска наш почетен король на лозата. Аплодисменти! Вие днеска, те да ни се събляквате, да ни сваляте тия вашите атрибути, те можете да пригощувате това знак, като да имате хубав урожай дома и в село. А пък сейчас аз искам да предоставя словото, ще студието, но ние ще ускоряваме процедурата на нашия почетния король на Рашков Георгий Иванович. Давам вашите ръци на процедурата. Благодаря, че оценихте моите способности, моите възможности. Малко, който не знае да кажа за себе си, закончих институт сельскохозяйствена и факултет виноградарство и виноделие. Работих всичката до Саморова съзнателната жизнь в виноградарство и виноделие в Варцийском районе. И до днескашния ден се занимавам дома, имам виноград. Старите косли ги викачувам, сада нови, ме питат за кога, на кой. Казвам, на мен, за себе си. Много сорта, днеска бъдем това раздолие, има такива сорта, просто чудно. Вие някой път виждате и столове, крупные такива, вкусные, ароматные и технические сорта. Съди занимавай се. Вот, заради това и се провежда този празник Трифон за Рязан, да се привие култура на младежу, да разберете, че грозето то не се получава. Това, аз някой път тъй кажа, то не е ряпа. Значи, ще го насееш през 18 дена, ще го иди. После трябва да го чакаш 4 години, да видиш какъв резултат ще има. И трябва да работиш. Искам да ви покажа сега на тези кости, дето выглядят непрезентабельно, защото тие си дада урожаю. Тие вече е плодоносивши. Кой това основа обрезки виноград? Това е създание плодового звена. Плодовое звено, това плодовая стрелка и сучок замещения. Сейчас же ви покажа, кой това плодовая стрелка не плодоносившая и кой това плодоносившая и какво става с нея, като вот сейчас же го обрежда.
вземаме вода това. Един папек и второй папек. Сучок за замещение сега трябва да бъде отдолу. Горежи водата тая. Кладова стрелка трябва да бъде отгоре. А това е отдолу. Учете се, запоминавайте. Тетка Лин, гледайте там. Вот и гой. Виждаш? Който не вижда. Вот сучок замещение, а вот кладова стрелка. И това дава урожай, и това дава урожай. Но основният урожай го дава та кладова стрелка. А пък като кип имаме вода. А това е главно висше такова, то висше такова. Сега то стана вот такова. Вот стара кладова стрелка, сега е. А вот сучок за замещение. Какво правим ние? Тая година ние тая кладова стрелка, а по-насиче не го махаме. Го удаляем. И правим тук вот сучок за замещение и нова кладова стрелка. И тъй ката година. До година тази кладова стрелка ще даде урожай, ние ще го удалим а пък тук ще сформируваме пак сучок за замещение и кладова стрелка. Ако искаш да получаваш около грозди и много грозди, не трябва да го перегружаваш, не трябва да го бризгаш, като и европейски сорт, трябва да го копаш. Както знаете, става приказка за един дядо, дето младежът чули, че той има много хубаво вино. Ето следваме до него да ви той старичък, да го излъжи, той же на почерва. Той вика, за на почерва, дай лате с мене, пагарот, лоза. Те идат, той вика, лози, тя ора, купали. Мълчи лоза. Тя ора, бризгали, подразвали. Мълчи лоза. Ни за кого не е таки чвет. Так что това е юмор, но хубав юмор. Вот такава принцип обрезки. Кой има някои въпроси да питат? Пожалуйста. Екзамен ще ви принимава Георги Иванович. Георги Иванович, ли са поли да вино, традицията? Обязателно, конечно. Тази ръцете ми са само. Вие скитано, моите още дълго да разказвате. Аз сразу и с тук. По обичаю, сега трябва да направим матая. Всяко едно место среза, трябва да го поле. Както се излива виното, тъй да се връзва и гроздите, да има много грозди. А пък като има много грозди, да има и вино. А пък като има вино, знаете, че има такава друга, такава сутъчна, такова выражение. За да пием вино, за да бъдем здрави. А пък здравето ни трябва, за да пием ракия. Айде си живи и здрави, Георги Иванович. Българите пият вино. И естествено и отдолу трябва такива подгорено, тоже трябва да с микрофона. Още не бихте вече обръкайте на микрофона. Ай мисля, законно се Да, Каролю, правилни вибор направихме без избрахте даром тази година. Георги Иванович, пожалуйста, сега вие имате его помощники. Просим каждый от вас да зарежи по една ветка. Каролинич. А по летом зелень не
Понял.
Айде, добри гости, вакали в бащината къща по една чаша вино, да средним, да аптим. Просим. Айде, айде, пасни. Българският дух непобедим. Още веднъж честит празник Трифон Зарезан. С ни ради иска да възсрещне до нашия Емил в нашата любимата бащината къща. И тя става за нас все по-топла, все по-уютна и все по-родна. А пък ние си ставаме повече и повече. Значит, че ние вървим с вас по правил път. А пък нашия път да помним кои сни, да помним от кои сни и кой сни, да знаем, че ние сме българи, да си пазим езико, да си знаем традициите и даже те, които може уже малко се забравя, да ги споменаваме, да ги възрождаваме и да ги передадем на нашите деца.
И затова ние сме днеска пак с вас в бащината къща, на такъв днеска светъл, традиционный български празник Трифон Зависан. А пък в тази къща всегда гори огено, всегда накрит столу, всегда баща ми и майка ми насрещат и начетат. И ето кема всичко се начева и тука всичко всегда се врати. Аз давам словото да оживява картинката и на нашите хозяева, на нашата бащината къща. Синко? Мамо, видя ли колко гости днеска додия в бащината къща? Видях, много ми е драго. Добре дошли, скъпи гости в нашата бащината къща. Радост да ме виждаме у нас. И на този светъл празник искам да ме угостим с нашето вино и каквото е пие звук се не готви мене. Да. Искаме днеска да кажем, че вие сте най-почетните днеска нашите гости. И вие сте настоящи хозяева, настоящи винодели, несмотря на разен възраст. Но каждый от вас дома има лози и има пълни беши с вино. И знам, като дойдем у вас на гости, вие питате от коя бешва да ти наточи, защото има много. От кой ред, даже от кой ред. И Петър Петрович ни ради, че вие днеска тоже сте с нас. И ние жадуем всичките на гости в бабата някой път, так що редовете там да не ги изпиват бабовци, оставяте малко на суворовци. А пък ние даваме днеска словото и най-много на вас, защото вие си днеска нашите почетни карали, нашите гости. И аз искам сейчас да предоставим тази възможност ние до вас да ви кусваме поманинко вашето вкусното винци. И те да ни заигра, да ни засвети окото и сетни да изпеем много български песни с обе приказки и с български нашите традиционните танци. Георги Иванович, вие като най-главният киптар на вас, давам пак на вас микрофона и ви передавам тази мисия на вас. Да почерпим ората и да ги угостим. Да ги почерпим, ще направим всичко тъй, както трябва да бъде по-български. Виното е убаво, виното чисто, ройно. Мичи! Че аз да го нося? Аз да... Оф, да изпием. Не, въобще ще ви разкажа такава една приказка, че един човек каза, аз въобще не пия. Ич, но той някой път като сръбна ставам друг човек. А он я пи. Другия пи. Сега не знам как ще бъде. Дай Боже здраве с празником. Дай Боже да бъде всичко мирно, да има урожай, да бъдем целокупни, да се развивава българската култура, да не забравяме, да привлекаваме до бащината къща по-много младеж, да изпращате своите деца, своите внуци, да знаят макар как и то по-български. Изволте. Какъв празник било без пясна у нашите българи? И всяко една пясна го пеем с поклон, с ниски поклон. Аплодисменти на нашия дует българския и срещайте песен с поклон. Вятър бурите не останах, но за вас живея.
Браво! И ние на вас правим поклон. Нашия празник такъв многогранный и вече има повече от 200 години това празник в нашето село и има разна история. И православна история, и языческа манинго има традиция в него, и манинго от нас добавено през тези ора, но си има история, която не може да го измениш, не можеш да го переписаш и това вечно, и това свято. И тая история за нашия празник Трифон за Рязан, аз просто да ни го разкаже професионал. Историк Марина Петровна Минева. Пожалуйста, Марина Петровна. Добър ден на всичките. Здравейте, скъпи приятели. Добре дошли днес в нашата бащината къща. Трифон за Рязан или Трифонов ден, той е древен български празник, когато се празнува ката година, 14 февруари, с всичките балканските държави и в Придунайската Бесарабия, където компактно проживяват етнични българи. Много или малко, но 70% има. Трифон за Рязан със своите корени отвадя в античните времена, когато българските земи ги заселява древни тракийски племена и висшеязичники и вярва в много богови. Тя беше политеизм и най-много от всичките боговите признава бог Дионис. Дионис беше от тях бог на виното и на виноградната лоза. И се получи тъй, че нашите предки, сегашните българи, като Дудея, северо-източната част на Балканския полуостров, те срещна там тракийци язичники и се асимилира с тях. Се получва, че Трифон за Рязан у нас празник с смешана традиция, с християнска и язическа. И да следваме на легендата, се получва, че по стария стил 1 февруари 250 година в град Никея, това беше Византия, язичниките, тракийците приговорили до смъртта свещенико-християнския Трифон. И както каза вече днеска батюшката, той действително бил на тях светец, защото християните тогава били в голями гонения. Язичниките не им давали да си служат, да си вярват и литургия да си справляват. И се получва вино на казна, като трябва да го казнат. Всичките виноградники на държавата са подвергли на нападение на саранчата. И много хора са озаботили какво да правят. Решили да се обратят до своя свещеник с молби, с просби, да спасат виноградниките. И от тогава се започнала такава традиция да се обрязва виноградната лоза. И ние имаме сега такъв празник, където посветен на Трифон, на този светец, на християнски свещеник, където го празнуваме с първо такова, но скрие всего, ще бъде символическо обрезание на виноградната лоза. И если по традицията да следваме, да съблюдаваме всичките обичаи и традиции на празника, то виноградар го очаква хубав урожай и като следствие много по-вкусно ароматно вино. Искам да ви поздравя всичките с този празник. Честит Трифон за Рязан, мир, здрави, късмет, българите са останем. Много ви благодарим, спасибо на вас, честит празник.
Пък какъв празник било, като се сберете тая на ората, като сръбнат, като апнат, и като са начени шеги и приказки, има нинко сплетни да има, но да има поводи главното. И като се кончи празник, начеват вик, май, чула ли баба и разбрала ли, ко било там, разбра. Чула баба и разбрала. Срещайте нашия прекрасния, бодрия колектив, какви нашите години. Пясна чула и баба и разбрала. Евгений, тие нашите баби весели още от бабен ден. И макар тачка тук днеска няма ромажа, но няма се женат за вас, не переживавайте. Добри шеги, като казват българята. Добър вечер на вас, комшийки, че на всички вашите гости. Дойдехме днес, че има голям празник, нали, се оди на гости, който има вкусно вино, носи от своето винце, ви носиме го едно штовче. Да го изтрие, че го е изпотиено бъчвата в бордето студена, а тук при вас много топло. Дойдехме при вас да ви поздравим с честит празник. Его е нашето детеце, иска с вашите да поиграе. Къде сте? Ами и тия отишли на гости, на манинката то спи. Добре. Да пресирна, че имате булка за жени и да се ожени дано. А пък нашето момичици до мен жабай, че имате ирген. А вдруг ще стане сватко? Ами и всичко бъде, каквото повтаде. Да, Гоя, ви донесохме да не сме изпразни ръце, малко сиреници ми взе към винцето, да се огостим и да си поговорим за празником. То лозарите, това моето дете ма попитало, кой е то Трифон за Рязан и защо за Рязан и помислихме какво да направим. Не само тя да чуе, ми някой още нещо да чуе. Кой иска да питаш, Терко? Аз искам да питам. Какво тук прави? Какво тук правят котки? Котките греят лозето. Го греят от слънце и изобщо да има... И сами се греят, да. А тук какво? Какво тук брачето ми прави? Брачето чисти сняг. Зачиства снега около китуците. Да ни замръзнат през зимата. А тук?
О, тук много ами тук интересно. що за коробка? Ко тук папа ми с брачето ми? Ами, бащата става коробка и тук. Коробка се казва олук, а тук е дробилка. А в тая дробилка се дроби гроздито. Когато брачето очисти снега, това е през някъде под Ривановден. Като застане за Трифон Зарезан времето, дядо взема ето такива ножици, озарски им се казва, и зарязва лозето. А след като заряже лозето, ще стане добра реколта на гроздето, ще стане много грозди, красиво, шараливо и така, както нашите, за няколко години, като било детето по-малко, че било по-послушно. На баща си помагало. А че обират гроздето, го прекарат през дробилката, го стъпчат на олуко и наляват в бъчвата виното. И знаеш ли за Трифон Зарезан нещо? Нищо не знам, я обясни ми. Боли Петрович сигурно тоже знае, ама и аз ще разкажа нещо. Трифон Зарезан. Чух от един много грамотен историк и легендата за Трифон Зарезан, че спасил някакво село гроздето от голяма хала. Налетяли боболячки, всички знаете това. И този историк също го знае, така ли? Ама легендата за Трифон Зарезан казва, че наистина трябва да почитаме Трифон, защото не е само покровител на лозарите, винарите, ама и на кръчмарите. И искам, мило Чедо, че в нашата комшийската бащина къща да спомена за нашия един прочут бесарабски поет, който е тук в тази книжка Бесарабски изгрев. Четем за него, той е Петър Бурлак Вълканов от Бабата. И той е написал много интересно стихотворение за Трифон Зарезан. Ама вчера учихме, я да видим, научихме ли го? Гледайте, че Петър Петрович ще го чуе и той... О, Боже майче! То много дълго, да не чакат много гостите, ама само да ви разкажа най-близките, най-добрите, най-сладките и най-шараливите думи, които забелязах в това стихотворение. Вино българско, ти руйно вино, пак ни даваш сила и кураж. Крали Марко наш ти юначино, тоя свят обходи го дваш. С бъклица, не с меч и сабя, беше ти по пътя си огрян, като дивна памет и забрава те закърми Трифон Зарезан. И я да видим. А хорото спеща си селцето, там сред стария мигдан. Там сам го води крешно и тебе. И напето Трифон Зарезан. Надявам се, че има нещо полезно зърно в това. Честит празник, Боли Петровице, бащина къща, скъпи гости, всички. Вулки, не я дори сме всички таки избрани в нашата бащината къща, което да остане памет за нашия долу днескашния празник и да поблагодарим нашите почетните гости, а ще ги награди с този безценния сертификат от вашата къща в такъв голям празник Трифон Зарезан. Не съдя да се идете с туците с ветките ми още и да ви остане на глави на сватбата награждаваме почетния король на 2024 година Рашков Георгий Иванович. Ему желаем много и благая Аплодираме, аплодираме. Награждаваме с почетен сертификат на празнику Трифон Зарезан Михаил Минов и се надяваме, че още много пъти ще срещаме с вас на този ден. Аничка, поздравляю. Награждаваме на този ден и с този празник нашия почетен гостинен, нашия много уважаем в нашето село човек Петър Гинчовски. Петър Дмитриевич, желавика ли Петър да бъдете си млад и млад, да не се забравяте
Награждавам с почетен сертификат на Трифон Зарезан от бащината къща. Мога да кажа, че кръстнико на тази бащината къща, меценато, дето ни един празник не се състоя без вас. Дето от първия път, като заредихме тук нещо да начиним и вие не поддръждате и ни помагате. Това вие, Дмитрий Георгиевич Делаков. Много на вас поклон и поздрав! Имаме днес среди нас очень голям българин. Може той няма 2,5 метра бой, но той има в него милион любов до тая вяра, до тая култура, нашата българската. И като се станеш до него, искаш или не щеш, с това се заразяваш. И с езико, и с любовта, и с пясните, и с танците. Много адарен и много на нас голям другарин на нашата бащината къща. Наставник, мога да кажем, консултант. Това нашия Петър Добрев. Аплодирайте! Очка! Петър Петрович, надяваме се, че живеете още много години с нас. И надяваме се, че ще дойде в Бабат. Ще идем обязателно. И аз видях, че днеска дойде нашия още един човек, дето тук днеска очень много ни помага. И той за него имаше и винок, имаше и голям почет и уважение, и такава е памет от нас. Това е Иван Николаевич Блецов. Аплодираме на него. Если бы не той, много по-днеска нещи тук да се състои. Голям на него почет и уважение. Айде, българи добри! Тъй като казахме, че Трифон Зарезан още е покровител на кръчмарите, предлагаме да чуете една песен за кръчмаро. Защото кръчмаро е той покровител на виното, когато вече стане, когато вече има мезе, когато всичко е наред и гостите са събрани. Посрещайте! И от тук плавно жаминим за трапезата нашата. Срещайте българка Иван Николаевич. Почетный на вас сертификат дарим. Аплодираме на Иван Николаевич. Да се живи и здрави много години, още много със своите златните ръци да направите за бащината къща и за Саворов. Много съм благодарен и искам тази традиция, дето вие възобновихте, тази бащината къща, да се продължава, да запомнят нашите внуци и децата, че има действително българска такава традиция и ние сме българи. Да живеят нашите българи на много години. Здрави, добрини и разбранщина! Number
поклон, микрофона, който се оказва да приказва. Нашата българка, нашата визитната карточка на нашето село, нашите прекрасните жени, достойни хазяйки на нашите достойните мъжи. Искам, а те е както днеска се начина този празник, а те е весело, а те е щастливо, с любов, с добро и с вяра в будущето нашето, да иди всичката година напред, до другия нашия традиционния празник. Пък как било да дойдем в бащина къща на такъв голям ден, на такъв голям празник, да сребнем, да апнем, да ни седнем и да ни кусаме нашите българските манджи от собети. Честит празник, Трифон за Рязань! Дигни над лозе въглицата тежка, да бликне веселба човешка.